Днес решихме да копираме IDBG с предизвикателството Евтино срещу скъпо. Junk Food. Като ще има наказание, загубиля ще трябва да изпълни всички желания на този, който спечели в рамките на един ден. И тъй като ти ма победи миналия път, малко ни честно, ама броим го, сега ще разцепа. Това няма да стане. Първото нещо, което ще пробваш, ще бъде сок От какво? от портокал. Единият сок, мисля, че беше за 6,50, другия 2 лева. Ще изпишем цените. Не дей обяснявай, хората не съм умня, ще го напиша вече. Дай ще чуя да кажеш ти. Добре. Единият Ау, това ми реши на. Това е от 1,50. от 2 лева. От това съм го пила някъде. Не. Оли как ще падне. Еми, асоциирай ми Добре. голям Това е кавалер. другото. Това ми реши още по-фалшиво. Това е... Това ще е кисело. Не се е вкиснало. Къде го държа? Ладно. Къде всичко друго? Какво едното е за 6,50? Да. Даже... Да, май... Абсурд. Да, Нито едно от тук няма вкус на скъп. Това е като вкиснато, но това е като степча. Помогни ми, не знам. Добре. Сега по принцип, Да видим какво ще кажеш. ще кажа, че това е скъпото. Защото сигурно е, защото е 6,50, сигурно е там уния деца водят изтискани пресен, фреш, бла и такива. И затова ще кажа, че това е скъпото, защото сигурно се води, че е 100% портокал, без ГМО. Това не е. Чакай да видим дали се води 100% портокал. Познах ли? Да, бе, познах. Не пише 100% Не. портокал, но... И двете са гадни. Между другото, ако ги гледам по принцип, ще кажа, че това е по-скъпото. Защото това виж как е като оцветено, но много е жълто. Това е отвратително. Кое? Това е кисело. Опита ли го? Така, сега. Едното е в чаша. Ето тук е чашата. И двете са с праскова. Това сигурно е неслито от миналия клип. Това е в кинче. Сигурно ще е сам бе. Това химичен вкус, само на едно нещо може да го има. Това е хихо. И кое е по-ефтино? Хихото. Добре. Съм на 100% убеден. Познава, да, това е хихо. То как малко по-лесен, ама другия ще се затрудни повече. Добре, преминаваме към следващото, което е бисквитки. Добре. Да видим коя е по-скъпата, коя е по-ефтината. Аз по аромата казах, че ми мирише на мюлка, но... О! Това е Орео. И ти другия път го искаш така го бара и мача. Аз също бара. Ми то мирише на Орео. Затова право ядеш. И то реално може да е Орео, ама кое е по-скъпото? Ама не те. Орео по принцип, нали имат едно българско, дето е като Орео. Не знам. А това ли е? Не знам. То и това има така. Това сигурно е това българско. Не. Ще подскажа, не е това. Това ябе ли си? Не. Не е много хубаво. Къде съм? Не. Не искам. Не. Те не са еднакви. Аз мислих, че са. Това не е честно така. Това няма нищо общо на вкус с това. Значи това не е... Ама двете са от една консистенция. Да, И бисквит. двете са шоколад с мляко по средата. Шоколад с мляко ли? Ми канела ли? Шоколад не е. Това има мляко по средата. Това има вкусна ванилова бисквита с шоколад по средата. Добре се тая. Чакай да видим.
Аз не знам. Не е с Това е мляко, цената с на мляко едното и е. това е цената на другото. Няма да ти кажа сега, защото така може да те подсети нещо. Аз не знам Ореото. Това е цената. И Това па изобщо не знам какво е. Ще кажа, че Ореото е по-скъпо, да я знам. Ореото ще кажа, че е по-скъпо. И това, че е оригиналното Орео, това не знам какво е. това, че оригиналното значение. Не знам. Не позна? Ореото ли е по-скъпо? Да. А какво е това? Не го знам някой. Продължаваме с соленки. Като и тук са едните. Малко да е. И тук. Те не съм ги опитвала, между другото, не знам. Разликата в цената на опаковка е около лев и нещо два. Обаче опаковките мисля, че имат разлика в грамажа. Принцип, това има повече вкус. Това ли си харесва повече? Да. Ама кое? Това е по-ефтиното ли? Че така ми го казваш. Не, питам да просто. Това не съм го опитвала. Добре. Ще стрелям. Това е по-скъпото, това е по-ефтиното. Супер, каки! Това да ти се избрае по-ефтиното и не съм го опитвала. Това другото е по-скъпо. Добре, следващото нещо, което съм ти избрал, са сладки животни. Това не са детски бисквитки някакви. Не, де да знам, детски са реално, ама... Ама това е меко. Добре, яш. Къде е меко? Сега му отхапа главата. Не ми харесва това. Не знам какво, аз такива работи не имам. Тук няма чак толкова голяма разлика в цената. Едното струва левче, другото струва 60 стотинки. Ама просто за размера му е... Това е Барни. А това също съм го яла. Това е в една опаковка такава с зелено и бежево ли какво е, нали? Това е, нали? Не знам бе, човек. Ама въпросът е, Сега ме питай някакви работи, като знаеш какво е, казваш какво е. Аз мисля, че това не знам. Добре, ще кажа, че това е по-скъпо. Не, да, добре, това е по-скъпо. Не знаеш, това е едното, това е другото. Да, това гадното е по-скъпо. Защото май е на боровец и май ще е по-скъпо. Да ти кажа ли най-едно? Да, бяха пак еднакви. Ма това ли е, да ти обяснявам? Да, Зелено ама сгреши, да. Що барнито да е по-скъпо? По-скъпо е. Защо дигнаха барнито? Каква е тая инфлация? Сега съм ти приготвила нещо сладко. Сладко? Обаче аз ще ти давам, защото ще се усетиш, имат разлика във формата. Добре. Не нужда да изяждаш цялото. Това съм го ял. То ти всичко си ял. Това е барни. Добре. Ма сега кое е? Поне барнито сега знам колко пари е. Що да знаеш? Не, абсурд това да е. Каквото и да е това, барнито ще е по-ефтино това, сигурно. Това меденка ли е реално някаква? Кексчета такива, да я знам. Каквото барнито, такова и другото. Някакви кексчета спълниш. Ма той има нещо вътре, дето го прави по-скъпо 100%. Няма толкова да го умувам. Ще кажа, че това е по-скъпо. Да, това е по-скъпо, това е милка. Обаче, просто вместо пълниш има парченца. Не, пълниш има, но има и някакви парченца. Нещо вътре го усетих, че е по-скъпо. Добре, да. Много ги усещаш. Я кажи какво каза, че е преди да започнем да снимаме. Аз много неща казах. Май кроки казах. Не, супа. Казах, че е супа,
И мисля, че сега ще ми я налива с топла вода, нали, от тия деца в Не пакет. знам това как е супа, ама... Добре, отваря устата. О, не, сложите ли жама? Не искам аз да я. Не можеш. Не, че ще ме олееш, моля ти искам сама. Дай ми лъжицата. Много студено, за какво не ми го стопли поне? Бе, кое ти топля, бе, то така се еде? Значи не искам. Не искам. Какво правиш сега? Аз съм ти го сгъл. Да, искам аз да си взема. Това не е мляко. Айди, яш. Това е зърно за пуска. Тук пак е огромна разликата между двете. Ма хващам ли нещо? Да. Първо, ако искаш пак. Много безвкусни, бе. Кой би яде това? Хората. Едното е вече за богати, другото е за бедни. Едно време това ни беше за богати. Това е медицината. Няма значение сега. Лъжицата ли искаш? Да. Аз съм ти загревал само един. Ма ти ядеш по едно. Много са гадни. Ма ти някаква разлика. Първо това ми се струваше по-безвкусно. А сега обратното. Добре, какво решаваш? Това е по-скъпо. Нямат вкус на нищо. Супер безвкусни са, но това да е по-скъпо. Що мислиш, че е по-скъпо? Нямам си никаква представа, просто давам на това. Добре, позна. Верно ли? Да, това е Nesquik. Това е клевър Nesquik. Nesquik е 10 лева. 10 лева не, ама... Много са гадни, между другото. И двете нямат никаква разлика, по колко си вземете повече. И двете са вредни. Nesquik си е супер. Да, бе, супер. Я ще го чим. Как ти ще си го ядеш, да? Така, продължаваме пак с нещо сладко. С вафлички. Че изглежда се едно тъма да си слагам при връзката. Нищо не съм гледал. Така, да, следя, защото не искам да загубя. И тук е първата. Дай малко да искам. Мале, много тежко почва ми става вече от храна. Не мога да повярвам. Така, и тук е втората. Тя, лепни. Защото щупих, без да искам. Да, малко е щупена. Това е хипер. Нали? Че не е хипер, хипер е това. Не е верно. Нито една от двете не е. Да бе, аз тази седих, че не е. Добре. И двете ли са на опаковка или са на... Едната е на опаковка, другата е на пакет по няколко. Това много ще промени, може би. Или са това е подвеждащо. По принцип, тази където са по няколко, трябва да е по-скъпа. Ама ако говорим за единична бройка... Естествено, че са единичното, иначе е ясно, че целият пакет няма да е стотинки. Или левче, примерно. Ама... Добре. Значи, тая има нещо отгоре, тая е обикновена вафла. Тая е по-сладка, тая май пълнеш. Тая е по-заребяваща, тая е за по-големи хора. Следователно тая ще е по-скъпа, защото се взимат повече яйца. Значи тая е по-скъпа. Еми. Тя по-ефтината. И добре, след казаното гласуване осъзнахме, Че тази... че аз съм прав. Да. Тая е по-скъпа от тази, защото тази се продава на пакет, И а не на бройка, както ти каза. Да, просто аз забравих да сметна и понеже по принцип марката на тази вафла е Рушени, е по-скъпо от Троя, предположих, че излезе по-скъпо. Обаче като сметнахме, в пакета са 16 вафли и струва около 3 лева, което като го разделим става около 18, 19, 20 стотинки, докато тук една вафла струва 50. Съответно, тази е по-скъпа, излиза на бройка по-скъпо. И понеже резултатът е равен и двамата имаме по едно объркано. Да, аз ще избирам нейния ден, тя ще избира моя. Трябва да следите канала да видите кога ще
този ден и обещавам, че в моя клип, който аз контролирам нейния ден, ще я подлуда. Май, И ще се заслужава тази тъпа работа с този клип за 24-те часа. Някакви деца ще няма, какво да правя? Малко ще е детско, обаче и гордо ще се постараем. Да е по-интересно, не? Това ще ни е шанса просто да караме другия да прави всичко, каквото искаме, така че... Аз сега да накарам като чисто да те съброи. Какви си, не? Като ти, Добре, аз твоя да... я ще накарам да изкара 2 милиона. Чакай. Нещо според не си же сега правиш, продадеш къщата. Добре, ще продадеш апартамента. Не, не Той къща не може. Добре. Надявам се клипа да ви е харесал. Абонирайте се, харесайте го и там всякакви работи. Не И знам, очаквайте повече има. деня, който ще ме заведе в Тайланд. Да. Някога ще е това. Айде, чао.